Здравейте! Сега ще ви представим приемник SD100 на Цифроним. Виждате, има компактна малка кутийка с дръжчица. Отваряме приемника. Ето така изглежда. Имате си батерийка. Нека извадим самия приемник. Имате и дистанционно. Това е приемника. Така изглежда. Стилен, малък, компактен размер с бранда на Цифроним. Виждате го от всякъде. Отзад изходите с карта и за VCR устройство, антена изход, антена вход. Нека включим приемника. Появява се едно диодче червено, че има захранване. Включваме го тук, става зелен и имаме LED дисплей, на който се показва, че е включен приемника. Когато е настроен приемника, ще видите и каналите. Това беше представянето на SD100.